Здравейте от YouTube, аз съм Ретърнът и AK RonniePlay и това е моят кантура за правя целга HeavyCraft. Да, първо ще отговоря на въпросите. Казвам се Денис. Дени, да. На 15 години съм от град Костенец, но съм роден в София. И ще бъда редовен. Сърга някъде към 2-3 часа може да кажем, ако не и повече. И да, нека премина към кандидатурата. Надявам се да се чувам добре, защото просто микрофон ми е много прелан и затова в най-скоро време ще изкупвам нов. Извинявам се също така, ако ми се чуват и повечето на клавиатурата. Да. Но според мен това не трябва да оценявате. Трябва да оценявате това, което съм успил. Но да, вие си решавате, не аз. И да започваме. Ето е първата къща. Декорирана на всичко. Така. Ето така изглежда вънка. И ето отвътре. Нищо особено. Така. Така е така. И да, това е първата къщичка. Да преминаваме към другата, която и тя е декорирана. Почти същата като тая, но просто... да, гледайте. Така изглежда вънка. Ето я. Така. Тук нещо като подпори. Така. Да. Тук може да се направи втори етаж, но просто трябва тук да се прави някаква стъла, така. Да, не ми занимава. Тук имам една как да кажа, място за релакс. Да, тук идваш сега си и гледаш просто може да кажем на природата. Така. Да. И следващото нещо е това, което е подобие на кула. Но да, това е първата ми кула, която стоя. Знам, получи се грозно, но просто за първи път по мен горе-долу бива. Да, така изглежда. Така. Така. Ето. Няма етажи. Просто така тук се качваш. Можеш да направиш с кофа с вода. Да, разбирате ме. Следващото нещо е едно мостче. Сега ще питате защо не съм го направил на земята. Не го направих на земята, защото просто аз съм супер хлад и трябваше... Да. И трябваше тук да копам като чуете. И затова реших да го направя така. Ето как да изглежда мостчето. Детайли всичко има, да. Така. Рандом, тук пътче. И да. Тук имам... Да, тук се играх доста. И си направих нещо като столче. Но колко прилича столче, аз не знам. Да, е така тук. После така си играх, нямаше какво правя и затова го направих. И да, надявам се кандидатурата ви е харесала. Аз бях Барата на Ратри, AK RonniePlay. И това беше ме. Довиждане.